47-то Народно събрание започна работа. Никола Минчев от Продължаваме промяната е новият председател на парламента. Преговорите за съставяне на коалиционно правителство продължават. Кога ще започнат консултациите при президента? Ще свикате консултации в понеделник. С военен парад изпращат германския канцлер Ангела Меркел след 16 години управление. Армейският оркестър изпълни любимите й песни, като «Нека да валят червени рози за мен». Продължавайте да гледате света през очите на другия, което означава да възприемаш неудобните и противоположни гледни точки и да работиш за баланса на интересите. Здравейте с обедните новини по света и у нас. 47-то Народно събрание проведе първото си заседание. Големи са очакванията към третия за тази година български парламент. Сега там са репортерите на по света и у нас Вера Александрова, Десислава Маркова, Ирина Цонева. Първо към Деси Маркова. Здравей, Галя. Да, даден е старта на третото за тази година Народно събрание. Това е 47-то Народно събрание. Доайенът на този парламент от партия Има такъв народ, Силви Кирилов, каза, че е щастлив от това да вижда толкова много млади хора в този парламент. Каза, че те са носители на новото, на промяната. Президентът Румен Радев призова за консенсус, припомни за това, че предишните два парламента не са успели да съставят стабилно правителство и парламентите са работили кратко, но са дали заявка по основни теми, които призова този парламент да продължи. Очертай някои от приоритетите, по които трябва да се работи първо според него. Това е да се актуализират избирателните списъци, за да бъдат реални. Също така да се свали чадъра от прокуратура, т.е. да има промяна и там, да се набележат нови COVID-мерки, както и да се справят с социалната криза. В политическите си декларации партиите, които в момента преговарят за съставяне на правителство, заявиха, че правят всичко възможно и ще направят всичко възможно да има такъв работещ, стабилен кабинет. Казаха също така, че ще се опитат да облекат със съдържание думите народен представител. От ГЕРБ казаха, че ще бъдат опозиция, но конструктивна, когато има важни теми за България. От ДПС призоваха за възстановяване на диалога между политическите субекти и институциите. А от новата формация Възраждане, която влиза за първи път в парламента, казаха, че са представители с много широка представителност. Чуйте в репортажа. За първи път в рамките на година се формира трето народно събрание. Откривам първото заседание на 47-то народно събрание. В обращението си към депутатите, председателстващия парламента определи ситуацията в страната така – липса на доверие в институциите и политическата система. Изрази вяра, че политическата коректност ще възвърне доверието в държавността. Много съм радостен и щастлив да видя толкова млади хора в състава на 47-то Народно събрание. Аз вярвам в младите, защото те носят нов поглед, нови идеи, много енергия, свои цели, идеали и очаквания. Традицията беше спазена и след клетвата на депутатите прозвучаха българския и химна на Европейския съюз. Заклех се! Надеждите към новия парламент са огромни, а залогът съдбовен. С тези думи президентът Румен Радев се обърна към новото народно събрание. Да, нашето общество
още търси изход от корупционното статукво. Но то вече каза не на превзетата държава и на реставрирането на авторитаризма. Нужен е политически консенсус на реформаторските сили около необходимостта от устойчиво реформистско социално управление. От него зависи да имаме правителство. От него зависи и самият живот на парламента. Зависи и съдбата на политическата ни система, която не може да понесе поредни предсрочни избори на след зимния сезон. От него зависи и съдбата на хората, които очакват неотложни парламентарни решения за преодоляване на кризи. Кирил Петков от Продължаваме промяната заяви, че е време да вложат смисъл в думата народен представител. Наш дълг е да служим на българския народ. Горд народ с велика история. Намира се на най-красивото кътче на земята. Но за съжаление, прекалено дълго време голяма част от народните представители преди нас не са си свършили добре работата. И заради това България е изправена пред огромни предизвикателства. Това трябва да спре днес. Всички заедно да заявим, време е за нулева толерантност към корупцията. Време е за нулева търпимост към кражбите. Време е за истинско правосъдие в България, където никой не се чувства безнаказан. Време е за всички нас да си свършим работата. От ГЕРБ СДС виждат ролята си като опозиция на очертаващото се ляво-либерално мнозинство. Заради ниската избирателна активност, настоящият парламент не разполага с достатъчно голяма легитимност, за да си позволи нови авантюри и да пилее време в произвеждане на скандали. Още от сега е ясно, че каквото и да е мнозинството в 47-то Народно събрание, то няма да бъде плод на силна обществена енергия, а ще бъде резултат от компромиси. Колкото и да е нужно редовно правителство и стабилност в управлението у нас, ние няма да допуснем това да става на цената на българският национален интерес, в разрез с закона и злоупотреба с думи като нулева корупция и почтенност. Председателят на ДПС призова за стабилизиране на политическия процес с диалог и за възстановяване на нормалността в политиката. 47-то Народно събрание се учредява в края на една година, която ще запомним с кризи и избори. Кризите предизвикаха избори, изборите предизвикваха и задълбочаваха кризите. И ако нещо отличава 47-то Народно събрание от предишните, то е безусловната отговорност, с която сме натоварени от избирателите. Да прекъснем поредицата от предсрочни избори и да започнем да решаваме кризите. От БСП за България са готови с програма за действие в първите 100 дни, която е финансово разчетена. БСП влизат в парламента с три приоритета. Започване на истинската промяна на досегашния модел на управление. Възстановяване на държавността и на конституционните принципи на разделение на властите, правова държава, справедливост, равенство, свобода и мир. Превеждане на държавата и на българския народ през кризите с грижа за хората. И трето, активна проевропейска външна политика. От Има такъв народ смятат, че политическите сили трябва да намерят пътя една към друга и да се радват на различията си. Нека впрегнем цялата си креативност и съзидателна мощ и предложим на обществото истинска и осезаема промяна, свързана с високи нравствени критерии и стандарти, независимо от политическата окраска. Парламентарната група на Има такъв народ ще направи всичко възможно да бъде съставено правителство, парламента да работи през целия си мандат. Ние ще се стремим да следваме трите принципа за процъфтяване на човешкия живот и хората в България да бъдат спокойни. За надеждите пред страната ни и за приоритетите за реформи говори Христо Иванов от Демократична България. Трябва да направим конституционна реформа и особено, що се отнася до прокуратурата и до Висшия съдебен съвет. Знаем го всички.
ние ще дадем своя принос за съставяне и излъчване на правителство. И ето аз, например, заявявам, че няма да бъда министър. Мисля, че е добре, говорейки за надежда и говорейки за промяна, всички ние да си даваме сметка, че е добре да дадем път на нещо ново. Според партия Възраждане, от днес тече последният срок, в който България може да се оттласне от дъното. Ние, които сме днес тук, сме длъжни пред своя народ да изправим на крака нашата държава, която винаги е оцелявала до сега. Въпреки, че така наречената политическа класа успя да я доведе до унизително положение, в което нашата родина, разпъната между великите сили, просто не може да се поеме дъх. Днес народът ни заслужава нови, решителни и откровени водачи. След заявките е време за реални действия. Точно 3 часа продължи тържественото заседание и откриването на 47-я парламент. Очакваме следващата седмица този парламент да приеме свой правилник, както и да се сформират комисии, за да започне активната законодателна дейност. Деси Маркова и Милена Кирова за политическите намерения на новия парламент. Никола Минчев от парламентарната група на Продължаваме промяната беше избран за председател на 47-то Народно събрание. Той беше подкрепен с гласовете на БСП, Демократична България и Има такъв народ. Вера Александрова сега включваме с подробности за избора. Добър ден! На първото тържествено събрание новите народни избранници избраха и ръководство на 47-я парламент. По традиция, председателя на Народното събрание ще бъде човек от най-голямата парламентарна група Продължаваме промяната. Никола Минчев е млад човек, юрист, завършил е немската гимназия, езикова гимназия в София, както и право в Софийския университет. Кирил Петков го определи като професионалист и борец с каузи. А той заяви, че ще работи за нов модел на правене на политика. Минчев беше избран в конкуренция с предложения от най-малката парламентарна група Възраждане Цончо Ганев. Народното събрание избра също така и заместник-председатели. Те са 7 по един от всяка парламентарна група. Още вижте в репортажа. От най-голямата политическа сила Продължаваме промяната предложиха юриста Никола Минчев за председател на парламента. През годините Николата се е доказал като отличен професионалист, непримирим боец за каузи с активна гражданска позиция. Вярвам, че тези негови качества... Както и доброто му образование, почтенност, постоянство... ще допренесе много за 47-то Народно събрание. Той ще служи за най-добрата кауза – успеха на България. 30-минутна почивка поиска депутатът от ДПС Хамид Хамид, за да могат парламентарните групи да се запознаят с кандидатурата и да предложат свой. След подновяването на заседанието, само от Възраждане предложиха своя номинация в лицето на Цончо Ганев, икономист по образование и бизнесмен. Човек с непримирима позиция, човек с... обществена позиция, човек, който винаги е стоял наравно с нас за отстояване на българщината и човек, който смятам, че ще може да представлява институцията на парламентаризма в рамките на 47-то Народно събрание. С 158 гласа за, 1 против и 72 въздържали се, Никола Минчев бе избран за председател на Народното събрание. Първото си обръщение той посочи, че пред парламента стои тежката задача да оправдае доверието на българските граждани и да изпълни пълен мандат. С избора на цели 7 формации, които да бъдат парламентарно представени, избирателят ни даде ясен знак, че очаква от нас екипна работа, а не авторитарни решения. Длъжни сме да се съобразим с волята му. Като във всеки парламент и тук ще има различни виждания, но нека посрещаме различията с уважение. Нека общата воля се роди в рамките, в качествената и разумна дискусия в парламента. Нека работим за това в 47-я български парламент. В рамките на един пълен 4-годишен мандат да възстановим духа на взаимното разбирателство и да наложим нов модел на правене на политика. Той призова народните представители към конструктивна и пълноценна работа. А вярвам, че всички заедно ще работим
Затова българският парламент да бъде място за свободни и градивни дебати и дискусии, в които ние да създаваме тези закони, които да ускорят развитието на страната ни и да я направят пълноценен член на Европейския съюз. Само така ще се осъществи промяната, за която всички мечтаем. Да живеем в една по-добра България. За заместник-председатели на парламента бяха избрани Мирослав Иванов от Продължаваме промяната, Росица Кирова от ГЕРБ СДС, Мукаддес Налбант от ДПС, Кристиан Вигенин от Левицата, Ива Митева от Има такъв народ, Атанас Атанасов от Демократична България и Цончо Ганев от Възраждане. От парламента днес дойдоха и новини за бъдещия коалиционен кабинет. Президентът Румен Радев заяви, че в понеделник свиква консултациите за съставяне на правителство. Ирина Цонева, сега включваме с подробности. Добър ден и от мен. След цяла седмица на спекулации, новини и схеми за брой министерски кресла в бъдещия кабинет по формулата 8-4-3-2, днес най-после няколко неща станаха ясни. Каза ги Кирил Петков, който със сигурност ще бъде кандидатурата на Продължаваме промяната за министър-председател и като такъв ще получи в понеделник от президента Радев първия проучвателен мандат, но това, което е много интересно, най-вероятно вътрешният министър Кирил Рашков ще остане на поста и като редовен такъв. За сметка на това обаче Христо Иванов заяви в студиото на БНТ, че няма да бъде министър. Стана ясно също, че до неделя трябва да бъде подписано коалиционното споразумение, за което вчера са се споразумяли отново на среща Кирил Петков, Асен Василев, Корнелия Нинова, както и лидерите на другите две политически партии, с които се преговаря за кабинет, а именно Има такъв народ и последната политическа партия. Това, което предлагам сега, е да чуете точно как изглеждаха нещата от думите на участниците в тези срещи. Това, което виждаме в момента, е едни много конструктивни разговори. В последната седмица, както всички български граждани видяха, политиките бяха абсолютно прозрачни. Имаме толкова голямо сходство на политиките, че реално виждаме, че няма причина за какво да имаме разногласия и за създаването на една коалиция. Изглежда съвсем реално. Хората от всичките политически партии са доста конструктивни и се надявам, че ще можем в съвсем скоро време да обявим подписано коалиционно споразумение. Първо се споразумяваме за политики, съгласяваме се, подписваме документа и след това почваме да говорим за имената, защото имената трябва да са вследствие на политиките, а не обратното. Вчера се видяхме отново с колегата Петков и колегата Василев. След обяд разговаряхме по някои от спорните въпроси. Имаме оговорка до неделя да изчистим всичко. В ход е подготовката на писмено коалиционно споразумение. Ясни ли са вече конкретните имена на предлаганите от вас министри? Още не. Преди Национален съвет не. Първо трябва да продължават преговорите, след което нашите колективни органи трябва да се произнесат. Има още доста технологично време. До къде времево се, на какъв етап са преговорите? Защото хората очакваха с началото на Народното събрание вече да има някакъв екип за парламентарни преговори. Мисля, че трябва тези въпроси да ги адресирате към мандатоносителите, защото те държат инициативата. Както за следващи срещи, така нататък, от тях зависи. Ние гледаме да сме полезни. Не мога да кажа колко скоро е подписано. То зависи от продължаващите все още лидерски срещи. Смятам, че дадохме всичко, на което имаме като експертиза от нашата парламентарна група и политическа сила Има такъв народ и показахме в онлайн предаванията експертизата, на която сме способни. Смятам, че беше на достатъчно завидно ниво. Кога ще ги свикате? Ще свикате консултации? В понеделник. След началото на тези консултации, Кирил Петков, както казах, ще получи и първия проучвателен мандат за съставяне на правителство. Той се надява то да стане факт още другата седмица. Благодаря на колегите, които следят първия парламентарен ден. Късно с нощи в склада на БЧК са пристигнали нови 90 000 теста за учениците, съобщиха от Просветното министерство. Днес те се разпределят в училищата. Така тестването за понеделник, 6 декември, е осигурено, каза министър Николай Денков. Все още обаче няма тестове за следващия понеделник, 13 декември. В края на деня ще е ясно колко родители са дали съгласие за възстановяване на присъственото обучение с тестване веднъж седмично.
от момента, в който беше променена заповедта на министъра на здравеопазването, с тестовете, които пристигнаха с нощ и късно вечерта, за следващата седмица сме осигурени. Това, което е обещано, е следващата седмица да дойдат нови тестове, така че да можем да продължим този процес вече с еднократното тестване. Няма други огнища на менингит и няма място за паника. Това коментира професор Ива Христова, директор на Националния център по заразни и паразитни болести, в денят започва. За сега бактерията менингокок е установена при 23 души, деца и служители на 37-ма градина Вълшебство, всички контактни на починалото на 26 ноември дете. Инфектираните са носители, но нямат симптоми и са в добро състояние. Лекуват се с антибиотик. Междувременно продължава проверката на Изпълнителната агенция медицински надзор, която установява дали твърденията на родителите на детето, че са обиколили няколко болници преди то да бъде прегледано, са верни. Причина за смъртта на детето се оказа свръхостър менингококов сепсис, който е рядко срещан. Родителите за сега това, което би ги посъветвала, е да запазят спокойствие и да наблюдават много активно децата си. Може да се размине само на това ниво. Просто те да бъдат здрави заразоносители. Защото нормално в 1-2% от населението винаги има менингококи. Започва разчистването на отломките в дома за възрастни хора в село Рояк, където пожар отне живота на 9 души. Екип на БНТ Варна първи влезе в опожарената сграда. Собствениците на дома разчитат на помощта на доброволци, за да започне ремонтът на покрива по-скоро. Според тях, ако времето позволи, след 2 месеца възрастните хора ще могат да се върнат по стаите си. Вижте репортажа на Петър Дърбински. 12 дни след пожара гледката в дома за стари хора все още е ужасяваща. Щетите от огнената стихия са големи. Преди да започне ремонтът, обаче трябва да се разчистят отломките. Ще влязат майстори, които да разчистят тотално конструкцията, всичко, което е изгоряло, всички отломки, за да може да се започне и самия ремонт и възстановяване. Най-засегнат от огнената стихия е третият етаж на сградата, където са били настанени загиналите в пожара. Голяма част от покривната конструкция е изгоряла и е напълно разрушена след пожара. По време на ремонта ще се подменят около 200 квадратни метра от покривната конструкция. Имаме ориентировъчна сметка за възстановяване на покрива, която е около 70 000 лева. От тук нататък наистина всичко ще бъде съсредоточено върху възстановяването и ремонта, така че всеки, който има желание да помогне, е добре дошъл. Хора от цялата страна продължават да правят дарения, но те са за ремонтните дейности. Един човек дари боя, звънаха ни от един манастир, че искат да дарят дървен материал. Вярваме, че наистина с общи усилия и с помощта на хората, които имат открити сърца, наистина ще успеем в срок и максимално благоприятно да завършим възстановяването на дома. Докато продължава ремонтът, оцелелите след пожара са подслонени в общинския хотел в село Аспарухово. Там те могат да останат през цялата зима. Липсваща маркировка и неправилно поставени знаци са само част от проблемите по пътя Русе-Бяла. Наш екип пропътува трасето заедно с представител на Асоциацията на автомобилистите в България. Какви други пропуски откриха, вижте. Тръгваме от Русе към Бяла с Христо Христов, който е областен представител на Асоциацията за квалификация на автомобилисти в България. И още на изхода на града се сблъскваме с първата нередност. Тук маркировката липсва. Това е първокласен път, който стига до дома Каза, който свързва две граници на страната. Хомогенен трафик, товарни, леки, автобуси, комбайни, трактори, които нанасят също и кал по този път и се създават капани. Само на няколко километра от табелата Русе Христо Христов ни показва друг проблем. Един от водните капани, които способстват за образуване на аквапаники в този участък при по-продължителен дъжд или топенето на снега, тук се образуват огромни лопи и тук има много пострадали. Когато се стъмни, се виждат и други нередности, които на дневна светлина не правят впечатление. Канавката е запълнена. Има пак пропадания, има неравности по пътя. Направляващи стълбчета, задължителни. Значи те очертават границите на пътното платно. Ето ги къде са, в последния момент се виждат. Водачът като се движи, той трябва да има представа в перспектива за пътя, за неговия габарит, за промените на посоките на пътя.
Сашо Попов, който често пътува до София, казва, че винаги е нещрек в района на Бяла. Пътя е претоварен, има дълги участъци, които не може да се изпревари, много тирове и има такива нетърпеливи шофьори, които въпреки забраната тръгват да изпреварват. Много пъти ми се е налагало да отбивам крайно вдясно, за да пропусна такива джигити на среща, за да не се блъснем. За да се намалят произшествията, от години се говори за изграждане на обходен път и магистрала. Последното обещание е от 2 седмици. Първите 2 лота са в фаза, в която има в момента изработен подробен устройствен план. Има идеен проект. Агенция Пътна инфраструктура в момента прави търг за изграждането на тези 2 лота. Само миналата зима по пътя Руса-Бяла са станали 37 катастрофи. Загинали са 6 души, а други 20 са ранени. Тленните останки на 45 македонски граждани, които загинаха на автомагистрала Струма, се очаква да пристигнат в Скопие. Планираната траурна процесия в македонската столица беше отменена. Гражданите все пак ще могат да изразят последна почет към жертвите и да положат цветя на площад Скендербег. Веднага след това телата ще бъдат изпратени по родните им места, за да бъдат предадени на семействата преди петъчната молитва. Германската армия почете с прощален парад канцлера Ангела Меркел седмица преди да се оттегли от властта след 16 години управление. Видимо развълнувана, Меркел произнесе кратко слово, в което пожела успех на наследника си Олаф Шолц. Заради COVID ограниченията церемонията беше с по-малко хора. Военна церемония се проведе пред Министерството на отбраната в Берлин. Най-високата чест, която германската армия може да отдаде на цивилно лице. И една от последните възможности за отеглящия се канцлер Ангела Меркел да направи равносметка и да отправи послание. Тези 16 години като федерален канцлер бяха наситени с събития и често бяха предизвикателство в политически и човешки план. По думите на Меркел, множеството кризи са показали значението на международното сътрудничество, а последните 2 години на пандемия – колко важно е доверието в политическите лидери, науката и обществения дебат. Продължавайте да гледате света през очите на другия, което означава да възприемаш неудобните и противоположни гледни точки и да работиш за баланса на интересите. Време е следващото правителство да търси решения и да чертае бъдещето, каза още Меркел. Затова, Олаф Шолц, пожелавам на вас и правителството, което ще оглавите, всичко най-добро, късмет и успех. По желание на Ангела Меркел, армейският оркестър изпълни църковен химн и песни на легендарни изпълнителки от Западна и Източна Германия. Оттеглящата се канцлерка обясни, че те й напомнят младостта. Така тя отново показа умението си да отправя послания повече с дела, отколкото с думи, отбеляза германският вестник Süddeutsche Zeitung. Сега ще ви покажем и традиционната снимка с депутатите в първия им работен ден. Тя не беше направена навън, а вътре в Народното събрание. Това са депутатите в 47-то Народно събрание на България. Големи са очакванията към тях, да им пожелаем успех. Следете новините и в сайта BNT News.bg. Успешен и усмихнат ден!